Аз не. Виж? Е там между дървета. Дасно? Да. А пък аз там в средата прескочих най-големия коловоз. Аз го прескочих и тук. И тук фанах отсам. То тук по-лесно. Те ще има търкалка. Те както са на камара пък. Пушека лош. Това и ти са наби ми коловоза минами. Ой! Дясно ми не е тука и после. Надолу! Той може да тръгне, бе. Дитко, от дясно!